Давай. Здравейте, аз съм Георги от ВБГ. Аз съм Маги. Днес ще направя един експеримент. Дълго се говори за това каква е разликата между естествената кожа и изкуствената кожа. Казват, че естествената кожа не горяла за разлика от изкуствената кожа. Днес искаме да проверим това нещо. Може ли операторът малко по-наблизо? Имаме едно яке от изкуствена кожа и едно яке от естествена кожа. Якето от изкуствена кожа било е чисто ново, не е било носено, на марката Kiabi, 59 евро. Малко по-отблизко виждаме как прилича на естествена кожа, но малко като го натиснем и започва да се бели и направо става нищо. Може би не с всички е така, но това е реално изкуствената кожа. Имаме едно яке от естествена кожа. Естествената кожа е вечна. Имаме много модели в ВБГ, прекрасни са, страхотни са, вижте ги. Маги е нашият пожарникар. Също така е и модел в сайта. Но днес тя ще бъде нашият пожарникар, защото ние тези яките ще ги запалим. Ами да започваме, нека да ги запалим, да видим какво ще стане. Така. Това е нашата запалка. Първо ще запалим якито от изкуствена кожа. Маги, ако обичаш да го изгасиш. Нека да помогна. Така. Видяхме какво стана. Да. Сега ще запалим якито от естествена кожа. Малко жално наистина за яки от естествена кожа, но науката изисква жертва. Маги, готова ли с... Добре, да. Чудесно. Окей. Как изкуствената естествената кожа се държава? Но не се запали. Даже няма нужда и от пожарогасител, да. Виждаме, че якото не се запали, въпреки че много се сгръчкали, как да кажа. Запалим от преди. Запалим. Оп! Така малко. Видяхме, че якото не се запали. Това е резултат, който и действително мен доста ме очудва. Не, малко пропуши, но значи все пак якито от естествена кожа не можахме да го запалим. Ами, чудесно! Благодарим и чао! ВБГ, много кожени якита, страхотни кожени ръкавици, перфектни неща, маркови брандове за 50-60 лева. Пари ли са? Чао!